Здравейте, хора! Сега ще играем на Brawl Stars. И здравейте, хора! Днес ще играем в Brawl Stars. И пишете дали искате още видеа на Brawl Stars. Ето това са ми героите, знам, че са малко. Играм Dynamite. На това. Да. Ходзон. Играм Dynamite. Къде е Dynamite? Брат, нека ми за Dynamite. Да паднеш. Айде, ще го играем. Аз мисля така. По всички сме гол. Един убит. Пегите. Да, брата, ти колко чакваш да оцеля, бе, брат? Аз вие съм травмирта, бе, брато. Пеги, бе. Супак. Браво. Пеги. Да, това е моя. Брат, те ще преземат зоната. Нападайте ги. Аз при кой ще спа? При баща. Защо? Не. Бебе. Не, всеки си спи, къде си спи по принцип. Не. Ти да си справя бързо. Как ще спи сам Тома? Ти удали си. Това 20 пъти пита бабки, като е там, сам че спи. Ви ще спи? Не нали че опикае целумата? Не, ще го опикае. Много гледа. Еми... Всичко ще ни се върне с Бог. Като направим живот, той ще ни върне. Бързо бе! Маш рапорт на някой във брат. Нищо. Дай да видим дали някой приятели играят. Не. Играем с Чин. Махнете това юпа. Играем с Чин. Между другото, той от Legendary Star дропа ми се падна. Това трябваше да го снимам нищо. А как се казваше 1000 на английски? 1000. Когато карам беше тинейджър, ходеше на езерото зад До къщата. 200? Там си криеше цигарите. И си мислеше, че аз не знам. 200. 300. Сега ще да пънсам си за това. Ай така спай. Дъщеря ще лежи в затвора дълго. Брат, бърлито остана на много малко. Брат, пилите го. Колко остана? Всичко заради това. Дай бърлито. Спай. Аз сега се моля да не е истина. Иси. Просто да съм на малко. Че нямаме тайни.
Толкова ми каза стар телефон, че И хора, мисля после да приключвам видеото, когато пожелате. Някой видео, ако искате, може да се представя, да кажем нещо, което обичаме. Такива неща. Браво. Сега ще го дръпна. Ще го чекам само ще. Гледаш ли? Какво? Оф, Джин е много гаден герой просто. Убия. Взимай пауъръпите, брат. Внимавай. Браво. Къде да го тъпнам? Оф, ще потърся интернет. Къде са бе, стъкливки? Странно брат. Глей. Nope. И хора, пишете, ако искате и видеа с мои каки, леловци, може. Пицът има готин герой. Чух, че Ели се е събудила. Да. Успяхте ли да поговорите? Говорих. Известно време. Добре ли си? Да. Заповядайте. На здраве. На здраве. По-спокоен си, отколкото очаквах. Сигурен ли си, че си добре? Да, проведох 4-часов разговор с дъщеря си. Това не се е случвало от 15 години. Имаме нужда един от друг. Повече от теб. На твое място аз бих внимавал. Защо? Мислиш, че ме манипулира? Обичам. Трябва да я вярвам. Имам съмне. И искам да съм до нея да й помогна. Така, както може само ти баща. Чудесно. Надявам се да се получи. Аз също, но кой знае. Добре. Аз ще тръгвам. Добре. Да. Да се поразходим? Ще остана още малко. Трябва да помисля. Добре. Ролите озвучиха артистите Ани Василева, Христина Ибришимова, Силви Стоицов, Христо Озунов, Николай Николов. Преводач Миряна Мезикриева. Тон режисьор Светомир Цветков. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.
дни, 7 нощи. Добро утро. Добро утро. Благодаря. Аз ви благодаря. Ало? Здравей. Точно от среща. Кой? Не. Телекс. 1,45 на открито. Заповядайте. Ай, какво да направи като приятел божествено? Не спират интензивните репетиции, устремени към финалите на Dancing Stars. Днес те ще танцуват ча-ча-ча танц. Какво търсиш, Лили? Тетрадката. Каква тетрадка? Две тетрадки са. По каква? Допълнителен. Ами, значи ще ги извадиш, там и ще ги подредиш, ще се Няма намериш. ги. Не може да ги няма. Не подскачай. Ще си ги търсиш хубаво, не да се нервиш. Я говори. Твърда порада. Що сте ли показвате? Забравих си очилата. Аз като не виждам, не чувам. Злати, специално за вас повтарях поръчката наново. 3 пъти цаве, един речушки, пак богати равиоли, 2 пъти дропчета, едица с безплагиозовите без мък, 4 бургера, дам един 2 лева. Добре. Всичко разбрах. Томат. 3 пъти равиоли, чушки с спагети, пълнени чушки с мусака и оликса. И 4 пъти бургера. Добре, последна надежда при златите, разбира се, е и додар. Точно аз не съм надежда. Повторя на къде. Но не знам, че има дропчета с и без Макдоналдс. За мен това е предостатъчно. Вярно е. Сега ще видите как го правят истинските професионалисти. Чотки, наше, повтори поръчката. 3 пъти Бенедик, 1 път чушки панко, 2 равиола, 2 дропчета, 1 без Макдоналдс, 1 с 2 бургера, 1 медиум, 1 ред. Аплодисменти! Машина! Чуто ми окажеш само на телевизия. Показва, че може да запълни поръчката. Керан! Да, шеф. Колко са съставки? Ми хора, мисля до тук да приключва видеото. Ако ви е харесало, абонирайте се.